Зарадвай своето дете с този уникален занимателен компютър на български език. Детски лаптоп с самоучител на български. Изучаване на букви. Довиждане! Здравей! Повтаряй буквите с мен. А, Г, Х. Също така изговор. Кажи думичката буква Е, Л, Е, Н. С, И, Р, К. Има занимателни песнички. Сънчо гледа през стъклото, има ли дете в леглото, или още е навън, а пък къде е? И кратко. Вярно, поздравления, къде е? Ж. Вярно, поздравления, къде е? Азбуката пея аз, а Б, В, Г, Д, Е, Ж. За и кратко К, Л, М, Н, О, П, Р, С. Този занимателен компютър на български език може да закупите от онлайн магазин sladurko.com. Играчката развива различни умения и обогатява речника на вашето дете.